Любовта е нежен свят, най-прекрасен на земята. Любовта е аромат, еликсирът за душата. Омразата горчи, омразата вони, черната магия. Човече, изхвърли я, в дън земята да изгни. Любовта до дъното изпи. Шепа любов искам да посея, с божествен благослов песента аз пея. Нека да расте любовта голяма, още от дете дар от мама. От извора пийни вода и жаждата си отоли, нека твоята душа нивга не боли. В кладенци съм аз родена, изворът един, водата бистра и студена, ще пия до амин. Изворът извира, чашата се лее, глътката отпива, паметта живее. Родното место, душата озарена, най-прекрасното е то на цялата вселена. О, мило ми дете, върни се тук, отново се върни. Твоят дом, твоят род, тръпне и ридае. За тебе, мило ми дете, чуждият не хае. За теб, родино мила, за твоята красота, бих се аз родила двойно на света. Двойно или тройно, мястото достойно. Родната страна, майката една. Обичам те без край, майчице добра. Земен рай, вълшебство е това. България назована, България красива. Тук и ще остана, докато съм жива. Не се страхувай, мило ми дете, в живота да се потопиш. С обич от сърце ти ще полетиш. Обичта е, знай, еликсирът за душата. Нека няма край, както и мечтата. Детската мечта красива, божествена е тя. На децата дава сила да покорят света. Пей, сестрице, пей, с ритъмът живей. Тъй с песента остава паметта. С песни, танци и хора. С мистика от гласове, носейки се над света. Дай на волята живот, дай на чувствата любов, с теб да бъде Бог и целият народ. Каква велика нощ, изпълваща с огромна мощ. Христово Рождество, роди се Божество. О, велики ти, най-велик от всички ни, един единствен на земята, както в небесата. Прекланям се пред тебе аз, всеки ден и всеки час. Твоята сила, твоята воля, моята закрила, моята опора. Благодаря ти, Господи, на теб, за вярата и любовта. Тъй вървя напред с надеждата една. Прекланям се пред теб един. Прекланям до амин. Каква огромна светлина кръгозорът ми разкрива. Като изворна вода жаждата отпива. Велико чувство е това, дори когато спя. Пътят светъл е пред мене, сякаш че е дене. Нямам думи да се изразя, вълшебство е голямо. Като факел аз горя, дано почувствате го само. Светлината всеки да усети, от извора вода да пие. Нека всеки се досети, природата що крие. Дарове огромни, дори и за бездомни, с таланти надарени, превръщат се в гени. Брей, че красота, грейнала елха, насред площада, вечната и млада, радост за окото, радост за душата,
Живо е дървото, жива е земята. Нека в душата пламък да плъмти, нека на елхата звездата да блести. Здраве и късмет, щастие навред. Новата година е толкова красива, красива, истинска и жива, грациозна като лебед, стои високо на планински хребет. Разперила е тя ръце и разтоптява всякое сърце. Тя веселия създава, надежда и кураж на всички дава. Крачи грациозно тя напред и мистерия разнася се навред. Тайнствена, красива, тя наистина е жива. Всеки с трепет и очаква и от радост се разплаква. Живейте, мили хора, молете се на Бога. Здраве, щастие, късмет, да вървим напред. Напред към бъднините, щастливи да са дните. Дните преброени, миговете споделени. На този свят, беден и богат, всички до един да бъдем до амин. За много години, приятели, роднини, братя и сестри, майки и бащи, вярата в нас, досетният ни час, нека да живее, светът да оцелее. Не мога с Богом да ви кажа, обичам от сърце. Довиждане ще кажа, аз като дете. Приказка неразгадана, всеки един от нас, дори да съм голяма, дете оставам аз. Нека сме деца, всичките до край. Хиляди слънца, земята, рай.